Вие сте с Hotspot, как се казвате, момичета? Еми. Еми. И аз. Еми и аз. Еми. Еми и Еми. Добре, коя е по-готината Еми? Еднакво сме готини. Така ли? Да. Добре, има тук приятелството е много силно. Кога ще поздравите? Всички наши приятели и близки познати. Да, и аз всички мои приятели и нея също така. Гаджета имате ли? Не. Може Еми да има гадже. Не, нямам. Нямате, но ще си имате, нали? Ми да, надяваме се. Евентуално някой ден. Някой ден. Някой ден. А ще ходите ли на Coca-Cola Happy Energy Tour? Най-вероятно. Да. Кого искате да видите там най-много на сцената? Всички, няма определен любимец. Всички. Да, няма Ще се определен. наслаждавате на Макс там, защото всички са много яки. Със сигурност. Добре, коя песен искате да чуете? Can't Hold Us на Macklemore.